Here we go again! Лековите за научно света не клякайте, при никой в този живот се, ако не е следващото повторение. Здравейте, бойс! Днеска е на живот и смърт положението. Аре бе. Нашето братле Стапе го няма. Днес е само стожа, бе. Тази тренировка я дедикейтваме за Ставри on the VIP. Ставри обаче знае, че пачка хаби калории в момента. Продължавам се стая, имам нова шапка подарък от Стоянчо. Защото учи Чумитко е фалшив. Не трябва да ви е страх да бъдете плешиви човек. Значи, взаимоотношенията с косата и прическата са като токсична връзка. Колкото повече ти я искаш, толкова повече тя се дърпа. След като се дърпа и иска да изчезне, остави я, брат, минавай към следващото. Ако те обича, ще се върне, нали? Ако те обича, ще се върне, да, в Турция. Днес сме с... Да мада факен клясник. Аз днес съм камуфлажен, защото не искам да ме виждат хора. Добре, Ставрито умря, разбрахме за него. Да живее Ставрито. Разграваме сериозно. Днеска един обаче прави едно, другия друго, доколкото разбрах. Да, днеска сме на различни програми, заради обстоятелства протекли миналата седмица от моя милост и господата. Малко се завъртяхме. Да, Стоянчо, моля да споделя за това, за своите служби. Стори тайм! Такъв ми вика, братле, едно много свясно момче, не знам си, какво пълно с 2 кила, с 2 килограма, какво беше? Давай, пико! Ау, шит! Стоим си в колата. Не чувай сега много. Анонимус го направи. Стоим си в колата и направо 20-30 полицаи, не скачаш. Ай, тук може да прибирам, поне 15 човека и направо му правят прибиранка. А ти си в колата ли бе? Да, аз съм в колата и ние се правим да... Говорим си за лига и крипто. И както си говорим, брат, си става цялата работа, фащат го. И аз такъв, нали, имам мене. Бях взел 2 кутии цигари, направо му ги дам, викам, брат, успех. Тали е нацепен. Но. И викам полицайката, и викам такова, кога ще го видя след? А, поне вика 5 години. Оу, шит! Ооо, набати направо. Късова ден, какво правим днеска? Той прави гръб. Счупва се на гръб, дърпа много хубави килограми на гръб. Прави много готини. Не само гръб, нали се разбрахме, правим дърпащи и ти ще правиш сам бутащи. Да, той прави дърпащи, аз ще правя бутащи. Той ще прави... Аз нищо няма правя. Но той ще прави бая работи. Аз ще се гърча там като някакъв черви пак на лежанката. После ще правя малко кофе. Леко така някаква прогресия. Да, да кажа на хората, сега ще видите, преди 3 седмици Стоянчо правеше 2-3 кофички макс. Сега ще видите по живота на Стапе. Ау, мръсно животно. Нищо не се знае. Защото понякога нещо... Понякога има сила. Понякога 50 върха не стигат. Понякога има сила, понякога нямам. Пък и сега съм на режима. Може и да падне силата. Един велик човек го е казал. Понякога живота трябва само чаша джин. Мисля да направим някаква, как се казваше, рубриката на Стоян Майна. Той говори или за музика, или за хардбрейк, или за приятелите му, които са като лига. Трябва да и подкаст направо. Направо подкаст. Домашно, братле. Аз съм жустрим. Някакви дрехи, мен. Ще влахам за това. Добре, значи официално от следващия епизод ще има 5-10 минути рубриката на Стоян се говори за модните тенденции, за курви. Не, за жени или хора. Или си хора с жени. Сега няма да го уточня. Нямам желание да си говоря с жени. Много съм наплашен от вас като цяло. Не, че ма е бе. Не, че не може да си говорим, ама... По-ляко ми е да не си говорим. Разбираш, аз няма какво да си казвам с вас, вие няма какво да си казвате с мене. Историята винаги е една и съща и всички сте много еднакви. Между другото, тук може и да издадем много хейт, Радо. Ще го кът***. Сега гледайте, това е така нареченото набиране с глава в тавана. Това е откакто не си говоря с момичите ги брати. Значи да бъдем си и утре ще бъдем. Това е погледнето. Дяваш да не извиеш горе на втория етаж. Technical difficulties.
приманчен бив, ти с прозореца или с тавана по принцип. Прозореца или с тавана ли вече? Днеска правиме, Чичо Митко прави гръб, т.е. дърпващи упражнения. Стой, първо почвам примерно на пиранки, основните мускули, гръб, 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 цак, цак, цак. После минавам на бицепс, рамо и това е тренировката. Стоян ще прави глутащи. Това са гърди, трицепс, предно рамо, общо взето това е. И по този начин 6 пъти в седмицата удръж всички мускули. Топ. Което е оптимално, хубаво е, нали, в началото тялото да свикне. Тук там сега почнах и кардио да правя, защото малко трябва да изчистим шкембенцето. Те, че горе-долу, след тренировка едни 20-30 минути кардио. Бавничко. Стоянчо тича, аз не съм потичен, но това. Стоянчо тича. Аз спрягам от проблемите си, брат. Искам да разбера какъв е музикалният тренд обаче. Witch House. Witch House е да... Witch House, брат. Witch House е да шит ли, бе? Witch House е много яко. Жутна лисна е много яко. Аз имам плейлист. Този път може да го оставим в... Хора отдолу в описанието. Долу линк в описанието. Долу линк в описанието е плейлиста ми за Witch House. Еме новина. Май има новина. Да. Май еме удари на бройка. Емка. Мили. Да. Били демо мед. Сиди ормориши. Версачи. Само аз ти трябвам да правим фигуначи. И сега, покрай този влог, трябва да съм пуснал една песен с едни братлета африканци. Stay tuned! Случи тук, не знам. Той ги дигва. Обаче добре се чувствам. Само да прецакам пак кръста. Пазете кръста, момчета. Бавничко така, пускате тежеста. Прибирате си тежестите. И се прибирайте тежестите, ей! Слушайте ли, прибирайте тежестите? Вие сте като ангела и дявола тук. Единия при въркаутва с 40 кутии цигари. Не иска да си прибира тежестите и другия така ангела. Дейте да си прибирате тежестите с трябва и другите да се занимават. Да поемат последствията от вашите действия. Е така, напълчи го обаче. Няма вече. Напълчи го, давай. Напълчи го. Напълчи го, Стояне. Тури му една плюнка. Това може да е реклама на Durex. На плюнчи го стояне. Мотиви, хазарт или алкохол ще ги убивам. Никакъв шансове. Чувствай силно и умри, млад. Чувствай нещата. Feel the sensation. Не, бам се. Оф хив. Не, аз с повече шмъркавия креатин, няма хиресъп. Хирата. О, не знаех, че снимаш, извинявай. Стоянчо тук подготвя нещо. Една лежанка май подготвя. Брат, какво става, брат? Какво става, брат? Това е при въркаута, брат. Енерджи при въркаута. Правя една Диона, брат. Той Стоянчо взе при въркаута. Да, аз. Ти си готов? Погоре-долу колко упражнения правим на една сесия? Братле, по принцип аз как го правя, горе-долу 3 до 4 основни, примерно в гърба, най-големия мускул или гърдите. 3-4 основни, после по едно упражнение за бицепс, за рамо в случая, защото те са по-малки мускули, там вече играе повече изолацията и това е.
така гърба, напомпен. Гърба, бицепса, леща. Стоян, че на трицератопс и нищо не направих. Ама той е много добър, той е много добър, аз нищо не направих. Аз, защото с тебе като снимам, аз ще казвам кога се чувствам най-окей за снимки. Тук няма никой. Обаче, ще решаваме. Чай, чай, че от миналия влог. Трябва да фанеме Ради, новия чичо, абсолютен чичо. А така, браво братле, зи схемата. Прасеца, прасенцата, много добре. С чорапките, само скилайте чорапите. Фоксовете ще го стегна, бе. Помнете. Его аутрото. Ако ще зле и по-зле ще ста. Топ. 2 hours later. Събрахме с мен генга. Вече сме с мен генга. Значи Александър Спейт. 10 000 лева. Около 15 000 лева. Тениската ревенч плейбой около тя 10 000 лева. Чакай, ще ме падна. Добре, брат. Не, добре, тениската е 15 000. Дънките, брат, и те са около 15 000 горе-долу, брат. Обувките. Джордан. Орелта. И те са около 30 000, брат. 30 000. Чейна, аз ще дадам. Чейна, аз ще дадам селе. Чейна, даже знае колко струва. Мол чейн. Оператора се почува, хапва. Така ставаме, че чека, докато аз говоря. Чао, го ще не двамата. Да, значи, аз очаквам да се изкъртя, носи специално едно водно пистолетче, което по-късно ще ви пръскам в устата с водка, брат. Важното е да избухнем, бате, се са, друго няма. Избухваме. Едно уиски, брат. Думба дръчек, братле. Гледайте, тениската one of one, брат. Няма така другаде. Няма, да знаете. Панталона, не знам, брат, на един авере. Панталона с голям пуй. Ама обувката, обувката, обувката... Да се знаете. Снимаш ли това? Това е умен ли? Това го имаме, това го имаме. Тениската, брат, се се от мола някаква тениска, брат, Scarface. Най-добрият филм, брат, Scarface. Лекси гащите. Гащите Supreme, бате, с Шаун Джоб. Мачик. Дънките на Мири, бате, часовника. Не, първо обувките, бате, светът. Значи, тиенки, бате, вкусно се така, че смете, чорапа Nike да мачва. Се сме. Чорапа Nike да мачва, бате, часовника някакъв рандом Мери Фис, бате. Рандом AP. AP, да, AP, просто, AP, просто down AP. И издушително пръста на бате на... Пръста на YSL, брат. Пръста на бате YSL. Тук сме с What the Fuck, Тони. Това е най-якото допе в целия град. Токта е топ фотографче, много ги снима, много як сватба снима. Instagram, Лотфатонито за специални оферти, братле, всяка сватба е шет. Опа, фит чек. Върските от OLX са 70 лева. Добре, панталон. Чакай, чорапите. Чорапите. Китайския 2 лева. 2 лева от китайския, чисто бели. Така, най-скъпото ми притежание са тия дънки от Бершка. Колко пари? 50 лева. Газа е направо пръска отзад. Да. Газа е безценен. Така. Това е от моят пак някакъв магазин, беше намален на 10 лева. Добре. Чантата е от команата за 2 лева. Добре. Лей. Как се едно е? Се едно е на румънски, на лей. Всички тия работи са 10 лева. Общо с 1500 лева фита. Чупи. Свобода ходи, моите други момчета, пак български бранчета, трябва да ги подкрепиме. Свобода изглежда много яко, защото наистина изглежда много яко. Дизайнер от глава до пети. Малко кромчета, по пръстите. Стройлон ли е това? И другия аксесуар, още едно Demon Wear-че. Шатаут за Трайков, най-добрия в тая игра. Бебе си това. С мъже, почваме. Каменица, Лев Дивци.
Да. Каменица, стил класа. Да. Какво ти кажа? Какво друго имаме? Имаме Белфорс. Като цяло, аз мисля, че марките ми са важни. Не е важно каква марка е. Важно е просто човек да се харесва, кое как изглежда. Да има детайли, пръстенчета, работи, чорапите също са малко травискот, ама... Дантушката също яко е добра. Яко е да има вириги, работи. Вириги искам да има да късам. Марките ни са важни, марките са важни. И тук малко сико, за всеки, който е сико в главата. Да. Тройки. Да. Тройки е ляко. Да. Готини са. С добавка на четворки. Звучи много яко. Роклята? Роклята бършка. Готина е. Аксесуари? Under the sun. Изглежда готина. Okay. Почваме. Така, Balenciaga track. Добре. Черни. Добре. Така, този панталон, който е в Shein. Топ. Така. Блузата, която е на Jacquemus. Реално е добър бранд. Добър бранд. Я чакай, дай се въртаним пак. Egg Falls. Добре, бял. Бежка. Добре. Буквално бежка аутфит. Бюджетен. Топ. И колето. А? Колето. А, това са на баба ми. Габа. Това е сантиментално и това на мене ми е от баба. Да, това са... Да. Аляк. Да. Чупим ги, да на птунка. Чакаме да се размажем, човек. Чувстваме са прекалено пияни майн. Пияни майн. Subscribe, like, walk, pitch,